успех. А след това, нали знаете, че продължаваме с купона? А днес е петък вечер, така че според правилата на градския шум можем да изкараме до 12 часа, защото утре никой не е на работа. Сега, започваме с първия дует. Надежда Радева и Александрина Шаханова. Мариана, вие сте председател на журито. Тук не ми беше написано нищо. Добър вечер, приятели на поезията. Добре дошли в Поморие. Започва рециталът курс под творение на Тома Троев. Имам удоволствието да ви представя журито в състав Добрина Дърменджиева, председател на фен клуб Тома Троев София. Радослав Чеков, верига магазини на Здраве София. И Мария Танасова, литературен критик и режисьор от град Бургас. Литературният рецитал конкурс е в рамките на инициативата Поезия в Поморие и се осъществява с любезните спонсори на събитието верига магазини на Здраве София, ресторантите Аквариум и павилион Морски дар град Поморие. И сега, тъй като вече имаме достатъчно записани участници, кандидати да рецитират поезията на Тома Троев, нека да ви представим и първите участници. Първа ще рецитира Надежда Радева. Заедно с Александрина Шаханова. Дует. Хайде ви да си обявите вашата композиция. Изпълням композиция третия път по стихове на Тома Троев. Виж този брак. Той от години е тайна. Някъде до това. И уж и до морската градина в Бургас е и не е в Бургас. Виж този брак. Макар да мине, там няма път. Ти не посмя да влезеш в моя свят с глина. Земя е и не е земя. Виж този брак. Той не е златен. Такава каша кой ще избере? Кипи като в котел водата. Море е и не е море. Виж този брак. Той се пропада. Отдолу блесва тайният си вод или е огън. Но така е фада. Живот е и не е живот. Виж този брак. Все още е ничи, обречено може би на вас. Ти още името му срещаш. Виж този брак. Това съм аз. Храня надежда. Аз трудно изкарвах за хляба, но някак си се я подрежда. И ядох. Аз знаех, че трябва да храня и малко надежда. Виж как скимти като кученце с краката ми. Аз се навеждам и взел я в ръце, пак се уча да храня и малко надежда. Ти трябва да храниш прасета. Законът така че нарежда. А някъде, тайно, поета се храни и храни надежда. Добре си играе.
Тя стаята обича да подрежда по най-добрия според нея начин. Отваря всички шкафове, изглежда, че вече ти не същата играчка. За куклите блестящ дворец от чаши. Вода на пода, за езеро добре. От хаоса наоколо се плаша, когато Доби почне да играе. Оглеждам се. Като след бурен лодка е къщата ми. Някъде в безкрая. А Доби и любимата ни котка все тъй възторжено играят. И как ли всичко пада и се чупи? Навярно, земетресение това е. Природен катаклизъм се случи. Не, Доби продължава да играе. Но ето, слънцето не може да се скрие и трябва да е винаги неделя. И Бог, усетил нещо странно в този ритъм, не се яви от своите владения. Той гледа ни безпомощно и жално. Не може сам вселената си да познае. Спокойно оказвам му. Всичко е нормално. Просто Доби си играе. Остави този телевизор. Аз ставам и спирам до край говора му. Някакви хора вървят, се ръкомахат, движат смешно устните си и виждаме, че това няма никакъв смисъл. Остави този телевизор. Ела у дома. Квадратният екран на моя прозорец е отворен единствено към небето. Вечер ще гледаме. До сега никой не е успял да спре говора на звездите. Той е голямо дърво. Най-често мълчи като пън. Понякога е дървен философ, а понякога така се надърга. Да, голямо дърво е. Има много трески за дялане. Така че давайте, направете го на трески. На хубави трески за подпалки. Толкова много подпалки ще станат от него, че може да подпали целия свят. Хвърлям си думите на вятъра. Хвърлям ги на източния вятър. Знам, че до теб ще достигнат поне две от всичките мои думи, които съм хвърлил на вятъра. Нямам повече думи. Всичките хвърлих на вятъра. Когато свършат, ти ще дойдеш с западния вятър. Вече виждам как идваш с вятъра. Вече виждам как идваш по вълните. Ти не вървиш. Ти бягаш по вълните. Ти бягаш по развълнуваното море. Знаеш ли как завършва бягаща по вълните? Ако не знаеш, бягай пред Рим и виж. Тези 15 думи, това стихотворение, са 15 болки. Една от тях е за теб. Тези 15 думи в това стихотворение са 15 надежди.
Една от тях е за теб. Тези 15 думи, това стихотворение са 15 глътки въздух. Една е от тях и за теб. Тези 15 думи, това стихотворение, са последните ми 15 думи. Една от тях е за теб. Как мога да не пиша стихове?